Какво е Helicobacter pylori? Helicobacter pylori е един малък бактерий, създаващ големи проблеми на над 50% от хората. Това е единственият бактерий, който може да оцелее в условията на страшно киселата стомашна среда. Инфекцията се предава по орален път, което означава, че хигиената е изключително важен фактор. Хигиената не е само лична, но и на продуктите и водата, която консумираме. Инфекцията често е асимптоматична. Това означава, че пациентите не знаят, че са носители на нея. Ежедневни оплаквания обаче от типа на епигастрална болка, подуване, тежест след нахранване, киселини, та дори и липса на апетит биха означавали проблем. Проблема може да бъде възпаление на стомаха, гастрит, язвена болест, та дори и неустановена анемия заради дефицит на желязо или витамин B12. Доста от злокачествените заболявания на стомаха се свързват именно с този бактерий. Тъй като оплакванията от тази инфекция наподобяват доста от оплакванията на други гастроинтестинални заболявания, самолечението не е опция. Нужен е преглед с гастроентеролог, който да уточни точния диагностичен подход и точното лечение. Инфекцията се диагностицира чрез различни видове изследвания. Те могат да бъдат инвазивни и неинвазивни, т.е. да има необходимост от провеждане на гастроскопия или не. Лечението включва комбинация от няколко лекарствени средства. Те се приемат едновременно за срок от 10 до 14 дни. От изключително значение е контролният тест, т.е. отново изследване на бактерия поне 4 седмици след приключване на лечението. С оглед на надвисналата опасност не само в България, но и световен мащаб от антибиотична резистентност, подходът към всеки пациент трябва да бъде индивидуален, разбира се, съобразен със световните препоръки за лечение на Helicobacter pylori.